Психичното здраве е състояние на благополучие и комфорт, при което човек е удовлетворен от себе си и от живота си. Справя се с стресовите ситуации лесно и се развива и усъвършенства. Дали обаче повечето хора се чувстват така и увеличава ли се броят на психично болните у нас? Обърнахме се с тези въпроси към специалист, провокирани от факта, че днес е Световният ден на психичното здраве. От опит мога спокойно така да кажа, че определено се увеличава процента на психичните разстройства. Като психичните болести, като депресивни разстройства, шизофрените разстройства си остават една константна величина, но психичните разстройства увеличават се за сметка на тревожно-депресивните разстройства, паническите разстройства, зависимостите, зависимите поведения. По какво можем да познаем, че човек е психично болен и се нуждае от помощ? Човек става по-изолиран. Избягва контактите с околните, става по-тъжен, плачлив на моменти, така в емоционален аспект, потиснат, на моменти може да бъде по-мрачен, тревожен. Доктор Иванов, който е началник на отдел зависимости в Центъра за психично здраве в Русе, коментира, че съвременните методи на лечение успяват да се справят с душевните заболявания, макар процесът да е дълъг и да изисква постоянство. Той сподели, че центърът следи състоянието на своите пациенти дори след като го напуснат. Лекарят съветва хората, за да са добре, да избягват стреса, да функционират в зоната на комфорта и да се грижат за себе си.